като Илияна и Габриела. Госпожа Сичанова. Страхотна агитка. Тази двойка безспорно има качества. Просто те са толкова различни, че много трудно един хореограф може да ги обедини по някакъв начин. Но, че те имат качества, това се вижда страхотно. Особено имаше моменти, когато аз си мислих, примерно като хореограф, какво бих направила с тази двойка. И как бих извадила тези прекрасни движения на Габи в този стил и с осветление. Тоест има много артистизъм и много заряд. Просто наистина има моменти, когато много нещата не зависят от самите танцори. Според мен, вие трябва да се върнете в шоуто, просто защото трябва някой да направи наистина нещо за вас специално. Да, много интересно. Вижте и публиката как подкрепя, нека си повече. Те са твой отбор. По футбол? Я разбираме. Господин Илиев. Това е твой отбор по футбол? Браво, браво. Ами, трудна материя танца, Габи, да. Наистина, трудно е, обаче ти се справяш добре. Това в началото беше супер кул. Вие и двечките бяхте много ра. Ето, днес ще си говорим само на английски. Супер кул, много ра. Само искам да се енджойвате. И хареса ми въобще вашия диалог. Интересна хореография. Имаше така нещо като битка между две сили, между 5-5-5 и не знам какво, толкова голям номер, не знам какво значи. Но беше хубаво, харесахте ми. Надявам се наистина нашите зрители да гласуват за вас и да се върнете отново и да ни изненадаш с нещо футболно. Тоест да направиш някаква техника с футбол. Да използваш топката по глава, по рамене. Малко да почиткаш. Жик-так! Жик-так! Господин Евтимов? За мен по-важно е, че 5-те двойки направиха много оригинални танци. Постараха се да направят това, което им е наистина на сърцето и направиха неща, които наистина точно на тях им харесват. Вие двете наистина сте много различни, много интересен танц направихте, много оригинален. Даже по едно време си мислех, че е правен в спортна академия с тия номера отзад. Но и затова се надявам, че публиката да не ви бие дуспата.
Само да ви попитам, как си обяснявате, че нито една от двойките не се яви с стар танц, а бяха се подготвили специално за днес с нов танц? Ами задължително трябва да бъдат оригинални тази вечер. Публиката нямаше да приеме това нещо, да бъдат с стар танц. Аз съм убеден, че хората нямаше да го приемат добре. Да си харесват някои от старите танци много, с който примерно са... Те използват според мен много елементи от предишните си танци, които са хубави и ги правят добре и те знаят, че това изглежда добре изпълнено от тях. Така че нормално танца задължително, даже според мен трябва да бъде нов. Благодаря ви. Уважаеми зрители, това бяха Юлиана и Габриела.